Red Bull, Ferrari, Mercedes, Alpine, Макларен и още много. И всички те се борят за едно и също. Но то може да бъде спечелено само от един. Аз съм BG и ви приветствам като добре дошли в новия епизод на кариерата на Формула 1 22. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Така. Ето ни и в дългоочаквания втори епизод на кариерата с Ангел Лясков. Съжалявам, че имаш такова забавяне, но ето, че всичко си дойде. Втори епизод на кариерата трябваше да е първото състезание реално Гранд При на Саудитска Арабия, но то не се записа, но сега това не ми се обяснява, затова втори епизод ще бъде Гранд При на Австралия, като само ще ви кажа резултатите от миналия сезон. Както може да видите, аз съм 6-ти в класирането с 8 точки, това значи, че завърших 6-ти, направих едно много добро и стабилно състезание в Саудитска Арабия. И аз направих и доста добри обиколки, като цяло мисля, че 6-то място с Алфа Таурито е повече от прекрасно, защото както можете да видите, ние сме четвъртата най-бавна кола, ето сега ви излиза на екранът. Да знаете, че нямам абсолютно никакви намерения да играят тренировки, според мен те са просто загуба на време. И аз викам, нека направо си почваме с квалификацията. Да, квалификация с много грешки, 16 е нормално, даже на едно място излезнах от пистата и си помислих, че ще ми изтрият обиколката. Гасли е 9-ти, Перес е първи, чудващо, Пава Перезито първи. Така, не съм много доволен, понеже миналата квалификация бях 9-ти или 8-ми, не помня точно. Но сега ще видим какво ще правим в състезанието, надявам се всичко да ми е наред. Аз викам, нека направо се прехвърляме към него. Здравейте и добре дошли в тази годишното състезание на Гранд При на Австралия. Тази вечер за вас ще коментира Мартин Брайчев, познат вие може би от Формула 2, вече и във Формула 1. 67 градуса по Фаренхайт, дъжд на пистата, доста голям дъжд. Ето я, 3,2 мили, 5,2 км, 14 завоя, 3 DRS зони и всичко това прави пистата много интересно. След малко ще премираме и към стартовите 20, или не знам как да я кажа, стартовия грид, стартинг грида. Така, на първа редица, или не знам отпред или назад, да, на първа редица Чеко Перес и Карлос Сайнц.
На втора редица, сега ще видим, още не са дошли. Макс Верстапен и Сър Люис Хамилтън, Джордж Расел, Ландо Норис, Шарл Леклер, The Goat, Фернандо Алонсо, Пьер Гасли, Валтери Ботас, Кевин Магнусен и Даниел Рикардо, Естебан Окон, Гуан Южо, Мик Шумахер и Виктор Лясков, нашото момче, Себастиан Фетел, Александър Албан. И последна редица заемат Ланс Строл и най-велики на всички времена Николас Латифи. Тук поне по-добре ги прочетох, кажете си. For our drivers today, although with the sky falling as it is, perhaps sailing isn't too far from the truth. Natalie Pinkham, good to have you with us here today. Your thoughts? It is a touch damp, isn't it? As a driver, there are three big things to worry about when racing in these conditions: standing water, tyre temperature, and visibility. Judging distance to the cars around you is really tricky when you're driving through the vast amounts of spray that these wet weather Pirelli tyres kick up. Сега трябва да си изберем стратегия, дали с един стоп или без стопове. Кадлен по-бързо е без стопове, затова ще направим него. Right then, the formation lap has started, and I must say the weather conditions aren't the best today for visibility and for grip. As each driver performs this lap, they'll be wanting to settle in and concentrate, as this race, in these conditions, will require a lot of focus. So as all the cars take their positions on the grid, the teams will be hoping their strategies pay off for them in today's race. The question I'm asking is which teams have got it right, which ones have got it horribly wrong? Ето, че дойде време и за старта на Гранд При на Австралия. Както знаем, Виктор Лясков не прави много добри стартове в дъжда. Уж започва добре, но сега виждаме как започва да губи позиции. Това момче просто не знае как да прави тези стартове в дъжда. Сега на първия завой. Тук много близко минава до Гуан Южо. Този с който водиха много епичен битка в Гранд При на Абу Даби във Формула 2 миналия сезон. Илан Строл го мина, но запасва 17-та позиция. Него продължава страна 16 от тук ще са трима в един завой. Доколкото виждам, Лясков, Строл и Жо, мисля, че са те. Тримата един до друг в три завоя бяха. В крайна сметка големия победител стана Джо, а сега на Лясков траекторията така ще е много трудна и Строл го мина. Големия победител от тази тройна битка беше Гуан Южо. Това беше наистина красиво и рядко за виждане в толкова тесен завой. Каква интересна битка само за 15-та, извинете ме, 14-та позиция. Българският пилот се движи с много добро темпо и точно зад Ланс Строл последните обиколки. На този завой дали ще се опита да измисли нещо по-интересно и... да, прави го. Красиво изпреварване на Ланс Строл, над Ланс Строл от Виктор Лясков. Следващата му цел ще бъде да преследва Гуан Южо. А като виждам с какво темпо се движи, според мен няма да е нищо чак толкова трудно. На същия завой, на който изпревари Ланс Строл, Виктор Лясков отново е много близо зад негов съперник. И тук, всъщност не очаквах изобщо това да стане трудно, но нашето момче отново успява. Браво, Викторе! Продължавай само така и мачкай напред. Следващата цел – Мик Шумахер. Тук сякаш за момент имаше жълт флаг, да, тук има каушън. Какво ли се случи? Не! Шарл Леклер is out of the station. Не! Любимия ми пилот.
Няма нищо, поне ние караме добре за сега. Така, приятели, до тук нямаше нищо толкова интересно. Остават 2 завоя до края на Гранд При на Австралия, което започнахме 16, завършихме 12, 4 позиции взехме. Може би при по-добра квалификация щяхме да се надяваме на нещо по-добро, но каквото сме си посели, това ще си оженем, както се казвали хората преди. Всъщност не е чак толкова зле, като за Алфа Таури. И да, аз съм доволен от състезанието, на дъжд се представихме доста добре, като гледам Макс Верстапен май печели състезанието, точно той. Да, аз съм доволен, не знам за вас, но аз съм. Мисля тук да завършим видеото, както виждате 8 съм в класирането с 8 точки, отбора ми е 6, съотборника ми е 12. Като цяло за сега с Алфа Таури почваме добре сезона. Пак се съжалявам, но просто нямаше какво да направя за това, че реално първото видео, което трябваше да бъде в Саудитска Арабия този сезон, не се записа, просто PlayStation бъгна и повече информация може да намерите в една от публикациите в YouTube профила. Но това не е важно, защото направихме едно прилично и достойно представяне на това състезание и да продължаваме само нагоре и нагоре. Да, благодаря ви, че гледахте. Аз бях BGF1. Ако ви е харесало видеото, може да оставите по един лайк. Но преди да продължим с останалото, имам 2 много важни въпроса към вас. Много важни. Първо, искате ли някакви промени по кариерата в настройките? Ако ви е скучно, да променим нещо, да го направим по-интересно, защото тя не е само за мен, тя е и за вас. И второто нещо е, искате ли да снимаме по 2 състезания на епизод, понеже видях, че това стана малко по-кратичко, защото беше само едно състезание и ви питам дали искате по 2 състезания. Това бяха моите 2 въпроса към мен. Както казах, ако ви е харесало видеото, може да го харесате. Ако ви харесва идеята на канала, да се абонирате. И ако не искате да пропускате бъдещи видеа, да цъкнете към банката заедно с АО. Аз бях BGF1. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до нови срещи.